Айде на хорото. Си в Ловеч, града на Фейтлес. Ловеч, йоо! Това е един от най-хубавите филми на Фейтлес. В момента в разгара. Диско Фивър. Както виждате, ганкиното и на Босфора върви на Фейтлес. Забелязвате финния вкус на година, който се облякал в светлите на Адидас, който не върви без задължителните. А? Малко много от BPM-ите, но ето други локални се присъединяват. Не, това видео беше наше. Видеото е наше. Първи утре ще го пуснем в YouTube. Даже мисля, че има вид инсталиран в работата. И отново танцува сам. Сам, но с желание. Ето една биричка. Да? Една биричка на пълно. Биричката е много важна. И сега какво? Готови ли сме? Да. Айде пак! Дали да го интервюираме? Така се танцува хаос музика. Какво разбирате вие? Това определено е начина за танцуване на хаос. Айде са, тъпана! Добре! Нещо си изморихме. Контролът идео. Оферта над малолетни посегателство.